Здравей, би ли се представила? Здравей, казвам се Александрина Ризова и съм на 24 години от Перник. С какво се занимаваш? Занимавам се с тайквондо, олимпийската версия от 13 години. От 13 години. Всъщност това е причината, по която ни гостуваш днес. Ти си един от 33-мата спортни таланти на Еврофутбол. Като за начало, кажи ми каква е разликата между олимпийската версия и неолимпийската? Олимпийската версия е WTF. Тя произлиза от Южна Корея, като има разлика в самите правила, в протектори, протекцията на самите състезатели. Те използват различни каски, протектори за цялото тяло и електронни наградници, чрез които се отчитат точките. Докато при ITF, която е неолимпийската версия, те произлизат от Северна Корея. Не са фул контакт, както нашето WTF. И имат по-различен стил на игра. А ти как така се захвана да тренираш този спорт? Абсолютно случайно стана. В училището, в което учех, имаше много спортове, но и тайквондо. Всички тренираха в моя клас тайквондо и аз реших да се запиша. Но моята упоритост може би се прояви по-силно и така аз останах да тренирам, всички други се отказах. Съжаляваш ли за това, че си избрала този път? Доколкото съм запозната, ти също участваш и на състезания като съдия. А също така, доколкото знам, провеждаш и тренировки с по-малки деца. Това ли е нещо, което искаш да правиш? Да, това е нещо, с което искам да се занимавам сега и занапред. Тайквондо е част от моя живот и по никакъв начин не съжалявам, че се занимавам с това. Да, много години се състезавам, със съдействането се захванах абсолютно случайно, но също много ми харесва. А пък децата са много, много готини и с удоволствие се занимавам с тях. От коя страна е по-трудно? Това да си състезател или да си съдия? Това е малко сложен въпрос, защото са две различни ситуации. В една ситуация се биеш и се чудиш как да победиш, как да излъжеш опонента, докато в другата ситуация, когато си съдя, ти имаш едни правила, които ги прилагаш, за да може самите състезатели да играят по тези правила. Така че не мога да направя точно кое е по... Не мога да кажа, но и двете ми харесват. Един така въпрос да те върна малко в началото на нашия разговор. Беше определен за спортен талант на Еврофутбол. Спомняш ли си, това да стана преди няколко месеца, какво беше усещането, когато получи това обаждане? Усещането беше много приятно, неочаквано. Аз наистина не очаквах. Бях пуснала документите, но не очаквах да ме одобрят. Много се зарадвах. Бях изненадана и беше страхотно. Това какво ти даде, освен чистото финансиране, участието в програма Спортни таланти? Имаш ли усещане и за други неща, които са бонус, да ги кажем? Дава ми самочувствие. Това, че съм един от малкото спортисти, които са в тази програма, ми дава самочувствие и шанс да продължавам с това, което ми харесва. Така да те попитам, все пак остава половин година до края на 2014-та. Какви са така плановете ти за тази година? Плановете са ми да участвам в европейското клубно състезание, което е най-важното за мен. И най-вероятно още едно или две състезания, в които ще участвам. Те са отворени турнири. Едното е в единия турнир в Сърбия, може би и в Хърватска, но е още рано да се мисля за тях. Клубното с кой отбор? Клубното ще играе от моя отбор, Леон се казва той. Така това за първи път ли ще бъде такова участие и така притеснена ли се чувстваш? Притеснена не е, не ми е за първи път. Миналата година също участвам в това състезание. Спечелих медал, видях, че не е невъзможно. С повече тренировки ще е по-златен медал. Ако трябва да те попитам, освен талант, тъй като ти си талантлив млад български спортист, какво още е необходимо на българските спортисти, за да успеят? Упоритост и постоянство, защото без постоянство не могат да се постигнат тези резултати. Има много спортисти, дето си мислят, че ще тренират 2 месеца и ще станат най-добрите, но според мен не е така. Трябва упоритост и постоянство. И така един последен въпрос. Какво пожелаваш на останалите спортни таланти и съответно на себе си в такъв спортен план, да кажем? Пожелавам да тренират, да се състезават, да изпълнят своите мечти и желания, това, което най-силно желаят, и най-вече да няма контузии, да няма
такива работи. Добре, много ти благодаря за този разговор. Благодаря.